Назад, камерите назад! Пареков телефона! Да чуете хората да го виждат. Не бутай ти статива. Не бутай статива. Натискай. Седни, къде си, бе? Ти си по това. Браво! Да, да се има тази нормалност, която винаги сме искали. Бъдете живи и здрави и...
ДПС! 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 Бъдете живи и здрави, силни и поражени. Трябва да правим всичко възможно да преодолеем страха, колеги. Няма страх! Няма страх! Сега е застарал тук сред нас, сред български съграждани.
граждани от различен етнически происход сред народа си, а горе, горе над нас, в този партиен бастион е кабинета на Тодор Живков, който днес е обитава от една... Мафия! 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 Скъпи приятели, аз имам пет деца. Четири Мартина, Рада, Щеря и Лято доказах на господин Туган, че той трябваше да ме покане с него на Рокенец. Там щехме да стоим ние и никога това нещо, което той нарече политическо чудовище, тези думи буквално го постави на местото му, никога нямаше да посегне на ДПС и на неговия дом. Но сега му казвам следното. Господин Доган, ние сме зад вас. Ние сме зад гърба ви. Аз и моите деца. Нас не ни е страх. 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 Нас не ни е страх! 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 Всички българи, независимо от това етнически, грешко религиозна изповедание. Каквито и да сме ние, християни, мюсюлмани, турци, българи, арменци, консерватори или либерали, ние, господин Туган, искаме от вас само едно. Водете ни напред към свободата! Достатъчно! Достатъчно, колеги! Чакайте. Имаме едно мероприятие, чакайте! Чакайте, мероприятие! Чакайте, бъдете само едно! Скъпи приятели, запазете самообладание! Има още нещо, което искам да направим чисто символично, след което ние ще изпратим господин Доган, за да не рискуваме... Достатъчно, говорите! И след това, след Валентин Тончев, мен и останалите народни представители... Освободете надолу по стълбите, надолу, надолу! Надолу, колеги, надолу! Надолу, надолу, надолу! Ваше насал! Beraber ıslandık yan yağmurda